Идва един такъв момент в живота, в който се питаме, какво щеше да бъде, ако го бях направил, ако не се бях отказал и бях продължил да следвам мечтите си. Какво щеше да бъде, ако си бях дал още малко зор, ако бях по-постоянен, ако бях по-упорит. Къде щеше да съм сега? Дали на същото място, заобиколен от същите хора, от същото скучно ежедневие, от същите проблеми, или можеше да се чувствам свободен, да съм знал, че съм постигнал целите си, да съм знал, че това, което съм самият аз. И в този момент разбираме, че не можем да се отговорим на този въпрос, защото вече е късно. Няма връщане назад. Не позволявайте никога да си питате това. Правете това, което ви е на сърце, което искате наистина вие от живота. Вземете мечтите си. Не слушайте какво ви казват хората, че няма да успеете. Това, че те не могат да успеят, означава, че вие не можете да успеете. Готови ли сте за промяна? Готови ли сте да започнете по своя път и следвате вашите мечти? След 20 години ще бъдете по-разочаровани от нещата, които не сте направили, отколкото удовлетворени от нещата, които сте направили. Така че отхвалете сигурното и започнете да рискувате. Изследвайте, мечтайте и откривайте. Има само един начин да избегнеш критиката. Да не правиш нищо, да не казваш нищо и да не бъдеш някой. Каквото решение да вземете, винаги ще се намери някой да ви каже, че грешите. Винаги по пътя ви ще има трудности, които ще ви изкушава да си мислите, че вашите критици са прави. Истината е, че да си наблежиш курс за действие и да го следваш стриктно до край, се иска голяма смелост и кураж. Ако знаеш колко струваш, иди им покажи, но ще трябва да понесеш удари и да не сочиш обвинявайки другите, че заради тях не си това, което си искал. Страхливците правят така, ти не си такъв, ти си по-добър от тях. Времето ви е ограничено, така че не го губете, за да живеете нечий друг живот. Следвайте вашите мечти, вървете по вашия път. Искаш да го направиш? Отиди и го направи. Не утре, не следващата седмица. Направи го сега, направи го в този момент. Ти решаваш кой ще бъдеш. От теб зависи твоето бъдеще. Аз ще стана този, който искам да бъда. Аз мога, аз трябва и аз ще го направя. Твоят живот, твоите мечти, твоите грешки, твоите постижения. Вземете мечтите си и никога не се отказвайте.